Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Супермаркет Симулатор. Искам преди да започнем с епизода да пръснете жестоко лайк бутона, защото един такъв епизод отнема адски много време да бъде направен. Така че от вас искам единствено да счупите лайк бутона и ако сте нови в канала да се абонирате, за да получавате известия когато качвам. А за хората, които не знаят, това е всеки ден. Освен това, днес в 20.00 ще бъда наживо, като ще играем GTA 5 Roleplay. Така че заповядайте на стрима. Линк към стрим канала ще може да откриете долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Добре, сега. Преди да отворим днес, давайте да видим от какво имаме нужда. И освен това видях, че са направили нов апдейт, което значи нови неща. Нека проверим какво ново имаме. Така, освен сметките, които радвам се, че ги нямам в момента, можем да си наемем човек, който реди стоките. И още нови неща скоро. Добре, само че за да го наемем този пич, трябва да вземем и два рафта. Нека го направим. Един ден, но аз ще взема два. Че един ми се струва малко. Добре, готово. Сега трябва да ги поставим в нашия склад. И тогава той ще може да започне да зарежда нашият магазин вместо нас. И да ни улесни работата адски много. Ето така. Нека сега го наемем. Бум! Даваме още заплати, ама какво да се прави? Мали! Тези напитки никой не ги купува. Имаме содички, олио трябва да вземем, фъстъчено масло, захар, паста и общо взето повече вредни неща, като гледам. Добре, заемаме се. Ще взема два хляба, два пъти паста. Добре, количката е пълна. Да видим сега. Ето го нашият работник. Леле, Педро! Как да кръстим новият ти колега? Така, Педро, реших го. Колегата ти ще се казва Енрике. Какви джуки само, леле. Ай, какви мигли. Пич, да не си ходи да ти слагат мигли. Обаче май е употребил някакви субстанции. Очите са му много червени. Ужас. Уволнен си. Енрике, тръгвай си. Като гледам, няма и много желание да работи, да, но... Сега това как бачка, така. Поставяме го тук. Ето така. И... Той грабва кашона. След което ще започне да ги реди. Да, браво на нашето момче. Ей, златен си бе! Само че за да стане работата по бързата процедура, ще му помогна. И ще му давам по-ниска заплата просто. Хора, разбрах, че по-малките кашони могат да се събират повече от един, което е страхотно. По-натам ще си заредим склада толкова много, че... Ей така няколко седмици да не се налага да зареждам. А само Енрике да носи от едното на другото. Ай, пич, моля ти се, не минавай през каста само, до сега бърсах. Ами добре, вече всичко е готово, можем да отворим нашият магазин и времето да започне да тече. Освен това, днес ще си наемем и втори касиер, защото сме изключително близо до 20-то ниво. И Педро вече няма да е толкова самотен. Въпреки, че в момента си има и Енрике. Но скоро пристига и Амадор. И гледате, следващият служител е жена. Нищо пак ще се казва Амадор. Айде де! От един час сме отворили, клиенти не идват. А така... А, тръгна си! Защо? А, моля? Аз съм го натиснал два пъти без да искам? Леле! Колко клиенти изгубих? Нищо. Сега тази руса пала валелка ще навакса. Трябва да заредя и малко плюс 18 атрибути май. Ох, то го помислих за това. Мале, магазина се претъпка. Я погледнете колко много клиенти имам. Вай, добре. Всичко върви прекрасно. Тук хората се спъват в тези сокчета, ама няма къде да ги сложа. Извинявам се за което. Обвинявайте човека, който подрежда стоките. Аз вече не го правя. Той минава през клиентките. Доста интересни неща се случват в нашия магазин.
Айде, шефе, да те обслужим набързо. 30-50. Мале, мале, обаче нивата ще се вдигат адски бавно от сега нататък. А ние нямахме ли заем за изплащане? Да. Можем да си позволим още доста лицензии за нови продукти. Но не мисля, че имаме място. Трябва да направим едно бързо преподреждане следващия ден. Ако, разбира се, имам парите за нови шкафове. Този какво се е застоял там? И той не знае. Май, оглеждаше. Е, ти ебаваш ли се? Дойде за едно олио. Трябва да залепя тук един флер. Три продукта минимум. Иначе не продаваме. Щеше да е готино, ако Енрике може да взима и кашоните от улицата. А не да се занимавам и с това. Опа, 35 долара. Чакайте да внимавам. Да не върна пак някакво тежко ресто. Айде, пътувай. Братан носят и нови кашони, той тези тук направо ги е схрускал. Погледнете. Оле-ле, тази лелка колко зърна и закуски е взела. Да няма детска градина от тях, леле, колко вредни неща е купила. Леле-ле-ле-ле-ле-ле, милите деца. Така. Опаля, доста бисквитки. Няма ресто. Спагетките ни свършват обаче. Къде са? Але, така като стараха много продукти, направо ме хващат урите, разбирате ли? То пич трябва да го научим да пуска лампата. Не мога всеки път аз да го правя. Ние между другото маяме клиент на касата. Да. Леле, този пак ури се изкупил. Ням как върви. Нямаме грам урис. А така, хубава работа. То как да имаме? Един идва и той пича ни мисли за склад. Изкупува абсолютно всичко. Трябва да има някакво ограничение за продуктите. Колко максимум и колко минимум могат да изкупуват. Твърде скъпа е. Пич, ние сме оригинален магазин на оригинална италианска паста. Какво искате? Разбира се, че скъпи продукти продаваме. Качественото винаги е скъпо. Не е намерил орис. Е, има вече, ама твърде късно. Мале, мале, някои щандове се поизпразниха. Аз забравих, че и насам имаме обаче. Гледайте сега как съм забрал да купя кашкавал. Тази заспа права. Всеки момент ще затворим. И трябва на следващият хубаво да заредим. Оп. И тази бабка е купила доста от спагетките ни. Затваряме. За спрат да идват новите клиенти. И... Пре. Са купили няколко сокчета. Браво, браво. Че иначе срокът щеше да им изтече. Трябваше да ги пусна на безцелица. Мале. Педро, не си дава зор. Аз мога да се обзаложа, че оглежда жените и затова се бави. Оле и султани свършва. Бе. Бая стабилно ще се охарчим. Ма тая наистина заспана това. Започвам с подготовката за следващия ден лека по лека, докато Педро обслужва последните клиенти на магазина. За сега сме добавили орис и доста паста. Освен това имаме нужда от малко захар и доста фъстъчно масло. Малко захар и до края фъстъчно масло. Ето така. Приключваме този ден и да видим. Един продукт не са намерили, ориза в случая, и два са били твърде скъпи да си гледат работата. Но сме на доста хубава печалба. Сега. Поръчваме тези продукти. Разпиляха се по улицата. Оле-ле. Ама наистина трябва да направят така, че това пич да си ги прибира.
То по-добре аз сам да си ги зареждам, ако не. Надявам се в следващият апдейт. Или поне да добавят такъв, който да прибира стоката. Така, в тази част тук сме готови. Две кашончета олио можем да вземем само. Е така в бързината. Сода и от кремчетата. Поръчахме абсолютно всичко, погледнете какво стана тук. Пълна каша. Нека ги наредим в нашия склад, който определено няма да стигне, но... тук е пълно. Добре, започваме да му помагаме. Чиначе, ще отворим... чак утре. Я да видим нашият приятел Енрике как зарежда. И да оценим неговата работа. Така, взима кашона. Добре, добре. Не се спъва никъде. Да видим какво прави сега в случая. Мали! Пича все едно жонглира. Как ги подмята? Добре, добре. Ама колегата ти Педро е точно обратното. Муден, бавен. Ужас. Ще е готино, ако мога да им вдигам някакви нива и на тях. Да речем да ги правя по-бързи. Какво друго? То само това трябва на Педро. Да е по-бърз. Ще е готино, ако мога да добавя лотарийни билетчета. И аз сам да мога да си ги купувам и да търкам. Евентуално може да спечеля. Евентуално. А за предния ден сме вдигнали половин ниво. Но обаче забележете отново. Първият час не идват клиенти. Който е... доста загуба на време. Я да видим колко струва следващият лиценз. 750. Ще имаме шампуан. О, ще имаме туалетна хартия. Със сигурност трябва да го направим, защото вие ми казахте, че туалетната хартия се изкупува като топъл хляб. Така че... ей сега. На следващия ден надявам се да имаме достатъчно приходи, за да си го позволим. И да отключим още нещо. Като ще направим малко преподреждане. Ако идват само и такива с сметка $56, ще бъде прекрасно. Проблема идва моментът, в който трябва да заредим. И, например, тук сега тази зърнена закуска ни свършва. Трябва да се погрижа за нея. Опаля. Идвам. Секунда. Трябва да започнат и да ми оставят малко бакшиши. Пича сигурно работи в пекарна. Опа! Я върни тук тия 10 стотинки, няма да ти ги давам. Вместо ти на мене да ми дадеш, аз на тебе. Ама ха. Добър ден, бабо. 34,50. Еми, с тия ниски пенсии толкова, какво да се прави? Не може да си позволи жената повече. Тук изкупуват вече турската количка. Турко. Две кафенца. Красота. Опаля, $810. Абе, мисля, че имаме потенциала днес да направим 2000 оборот. Нека видим обаче. Е, колега, за 30 стотинки остави на магазина, бе. И ние сме хора, дари малко. Нали трябва да дам бонуси на Педро? Той, милият човек, тук не се е прибирал от тях, от как съм го наел. Жена му ще го пребие, ако изобщо има жена вече. 60 и 60. Тази гледа и се чуди, гледа и се чуди. Взима и не се чуди! Който разбира, тук се спира. Добре, имаме от всичко. Може би малко паста отново трябва да вкараме. Тя поне е ефтина. Остана ли нещо на склад? Да, имаме. Бисквитки. Щях да кажа нутела, но не е. Ама, тук рафтовете малко са... слипсващи бройки. Защо нашият колега не зарежда? Да му се скарам аз на него. А защо не зареждаш, бе? Ей!
Оле, днес никой не ми е дал точни. Але аз май му върнах по-малко на пича. Или повече. Не знам какво направих току-що. Обаче на каста ми светеше в червено. Стъмва се, лампичките. Ще е хубаво да взема още някоя лампа по-натам. Като гледам, трудно ще ударим 2000. Нещо спряха да купуват. Много малко пари харчат. Една количка 2,50. Това ако е в България, между другото, няма да ти позволят да платиш с карта. Тука само над 5 лева сметка. Нали, това е само в България. Докато аз в Англия съм си плащал буквално и за 2-3 лева де пак мога да си платя с карта. Всъщност имаме кола май за следващия ден. Сега няма да бързам да затварям. Нека идват бонус клиенти. Пари трябват. Да, да, имаме нужда от зареждане обаче на някои продукти. Ей, няма да успеем да вдигнем ниво обаче. Твърде далеч сме на следващия ден. Мале колко е бавен. Заспивам. О! Всъщност, ще минем 2000. Да, тази лелка доста е напазарила. Красота. Бум. Още двама имаме, 2001 долара. Не сме ги направили днес, защото започнахме с 400, но успяхме да ги ударим. Което е добре. Сега затваряме магазинът. И нека преди да стане сутринта, да направим новото преподреждане. Така, това което ще направя е да докарам всички хладилници на едно място. А колко удобно ще бъде тук, обаче не знам. Тук сега ако сложа още един хладилник, не по-напред трябва да го блъсна. Така. Да речем, този хладилник идва така. И този на гърба му, ще станат ли нещата? Да, ще станат. Малко е тясно, ама... ще се потурмозят малко клиентите в началото. Ще разширим в последствие. Така. Този тук хладилник идва и той. Добре. Това си го връщаме където си беше. Мислих си, че няма да се съберат, но се събраха. Тук е малко тясно между другото. Да, това мога да го дръпна малко по-насам. Вече можем да си купим новият лиценз. Трябва да купим още два рафта. Да проверим само за сметките последно. Добре, всичко е точно. Приключваме този ден. Нека видим. Всичко е прекрасно. Така. Преминаваме нататък. И... нека купим тези два рафта. Те ще бъдат специално за новите продукти. Този идва е тук. Чакайте всъщност. По-скоро този ще дойде ето тук. Оле-ле! Това стана много тясно. Опасно близки рафтове. Така. Ето тъй ще са в началото. Трябва да си платим и за разширяване на магазина обаче. Защото определено стана адски наблъскано. И това тук не ме кефи как се получи по принцип, но... докарах цели два нови рафта. По този начин. Така, да видим новите продукти. Имаме белина. Имаме такова за прозорци. Таблетки за съдомялна. Туалетната хартия. Шампуан и сапун. Добре. Добавяме от всичко по 2. Уч! Това е 150 долара. Какво стана, маняк? Ле-ле. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Фалит.
Майко мила! Вай, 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 вай. Колко струва едно такова? $20 пакетчето. Мадре мия! Аз колко купих? Вай, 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 вай. Добре, надявам се да се купуват поне. Тук редим шампуан, от който да ви окапе косата. След което мистър Пропър, доколкото виждам. А какво е? А, сапун. Ай, тук ще наредим и сапуна. Ние старахме такъв магазин за домашни потреби. А какво е? Белината. Добре, белината ще я нацепим ето тук отгоре. Жа-жа. Добре. Опаля. Какво друго имаме? Още мистър Пропър. И нещо май не заредихме обаче. Ми се струва. Да, туалетна хартия не сме взели. От останалите неща имаме. От всичко ли обаче имаме по два рафта? Два рафта, два рафта. Това е да. Това са доста повече от два рафта. Какво стана с тази туалетна хартия? Те са доста големи пакети обаче. Лоша работа. Добре. Нека оправим цените. Туалетната хартия е 15 кинта. И имаме да дозаредим някакви неща, като олио, мляко, шоколад, хляб. Къде отида сега шибаното олио? Сега като платим и сметките, нямаме пари да ги платим обаче. Не се притеснявайте. Всичко не е преценено. Но ние ще се справим. А имаме и заем да връщаме. Май ще ми трябват доста повече от $2000 за апгрейд на магазина. Да си знам за другия път. Нещо от сорта на 3000 трябва да имам, за да мога спокойно и да не се притеснявам, че нещо ще ми свърши. Отваряме магазина. Зареждаме и кафето. И веднага с първите приходи да си платим сметките. Че не обичам да дължа пари. И трябва да заредим две зърнени закуски. Нека ги добавим, че ще забравя. Айде! Заповядайте, заповядайте. Днес има промоции на всички продукти на 50%. Не се притеснявайте да пазарувате. Плюс безплатна турбичка получавате. Я да пробваме сега дали можем да прецакаме този клиент и да му вземем повече пари от картата. Не. Защо да е? Само 50 стотинки бяха. А можем ли да му върнем по-малко? Този пък ми даде точно и пу. Давайте да си платим това. И тук имаме $157, които трябва да доизплатим. Виждам, че едното брашно обаче... Оу, той има още продукти. За поръчване не е само брашното. Ей, сега ще ги поръчам. Взели са едно от туалетната хартия, което е добре. Очаквах повече да се изкупувам, а те са доста недро. Ето го това с кашона, плюп! Добър ден. Как събрахме всичко това в една турбичка, ако не е тайна? Надявам се по-натам да добавят колички, които се блъскат. И тук още официално вдигнахме 19-то ниво, което значи, че на следващия ден най-вероятно ще сме на 20-то. И аз повече няма да се занимавам с касите. Което е чудно.
Сега. Виждам, че ни трябва и хляб. Правя тази поръчка и зареждам. Той нашият не се спря и той да зарежда. Леле, вече толкова много продукти, главата ще ми гръмне определено. Я да видим. Добре, тия препарати не се купуват кой знае колко. Този пак само сол. Опа. Чакайте бе. Зареждам. Айде, шефче. Доста странна комбинация. Охо, тук ще има голяма сметка, гледайте сега. $89. Всички да сте ми такива добри. Оп, още 70. Слушат. Този нещо се оплака за млякото ми. Абе, ей. Лично съм го цедил от кравата Милка. Господине, ако нещо не си доволен, ходи ти го напри. Така. Вече имам пари, за да си платя това. И на нас ни остават още 8 плащания. Ако го платим на един път, ще спестим $200. За $200 не си заслужава да го платя наведнъж. Леле. Големи работи се случват тук. Всички ми дават точни. Нещо им става на хората днес. What? Добре, това е прекрасно. Изложихте се, госпожо. Така. Поизкупиха олиото. Виждам малко запразнени щандове. Ще ги оправим. Мога ли да ти върна 2,50? Мога! Мога да мамя старите хора! Уляля! Не правете така! Милият човек не стига, че нямаше коса и ми го измамих за някакви стотинки. Ужас. Стана ми гадно. Я да видим. Не мога. Този ми даде точни. Добре, денят свърши. Затваряме, защото виждам доста празни щандове. И се притеснявам да няма отрицателни ревюта. Ще трябва доста да заредя на следващия ден. Не, госпожо, затворено е. Тръгвайте си. $69 аресто. Може ли да не ти ги върна? Не мога. God damn. Ами за 10 лева? Не мога. Добре. 9 лева? Добре, 9 лева я избабих. Значи за някакви такива по-минимални суми мога да мамя хората. Само да видим дали няма да ми викнат полиция след някой ден. Педро, мами ги и ти, братчето ми. Ще те науча да бъдеш шанаджия. Така, свършваме този ден и да видим. Добре. Всичко е тип-топ. Сега, с тези $1290, които имаме, трябва да дозаредим. Паста, два пъти захар, два пъти олио. Така, не ми се мисли какво става отпред. Леле. То всичко е разпиляно. Айде, братчето ми. Започвай да редиш, защото тук е много зле положението. Нека наредим туалетната хартия така на един рафт. Ще е готино, ако в последствие добавят... Да мога да си отворя още някакъв, но различен магазин. Като да речем цветарски магазин, защото видях тези сакси. И ще дам баба ми да го върти него. Така, айде отваряме. Надявам се да е заредил. Да, точно си е свършил работата. Човек се е преуморил като гледам. Трябва да му купим един космодиск. И да видим как ще се развият днес нещата. И дали ще успеем да вдигнем 20-то ниво. Плащаме това. Някакви други сметки, ама разбира се, че имаме други сметки. То парите свършиха. $300, вау. Трябва да направят, може би, приходите, които се изкарват малко повече.
Защото за да разширим магазина, да речем, на 8 ниво, ни трябва само 11 000. За по-натам вече имаме 24 000. 50 000. Бе, скандални суми виждам. А този защо дойде при мене директно? Ей! Не ме занимавай! Трябва да купим още белинка като чели. Ето така, тя не е много скъпа, супер. По две точки ни дава на продукт, като купувам. И по 5 от клиент. Ето така, този кашон го оставям тук, ако случайно някой си хареса нещо от него. Директно от кашона можеш да си вземеш. Знаеш, че е чисто ново. Леле, тази купи 3 пакета по 20 долара. Охо, тука ще има кеш. Тука ще има кеш. 79, браво. Само така. Педро, надявам се и при тебе да идват такива клиенти. Че като гледам, хората май много не те харесват. Ти им загубиш половината работен ден. Намирите хора. Ехе, та тука изкупи всички течности в магазина. Майко мила, я да видим колко сокчета и вода са останали. Добре, има. Май. Вода всъщност няма кой знае колко много, но ще изкара за днес. Как е тръгнало, едва ли ще успеем да вдигнем 20-то ниво. Много малко клиенти идват. Трябва да поръчаме спагети. И... кафе. Опаля, браво, браво. Взимайте повече туалетна хартия. Трябва да имате. Уно момент, идвам на касата. Оле, оризани изкупиха. Аз не знам защо не пазаруват от всичко по едно, а грабят от един продукт по много. Пак започна да се стъмва. Аз тука се блъскам в клиенти, в колеги. Абе, пълен хаос е в този магазин. Е толкова тясно, че да не говоря. Никой не е купил белина все още. Бива ли такова нещо? Е така, те спъна. Карта капан. Ох, яде ми се фъстъчено масло. След това видео, хора, отивам до магазина да си купя фъстъчено масло. Надявам се да са докарали. Защото последния път го изкупих. Ай, за 30 стотинки ще черпиш едно кафе. И ти за 9 долара. Е, не стана. Добре, за 4 долара. Ех, приятелю. Едно брашно си взел. Те е срам. Няма да бързам да приключвам денят с цел уж да вдигна ниво, но нито пари, нито ниво ще успея да вдигна. Това почти го изкупиха. Добре, добре. Хубаво, че върви, защото е скъпо. Но следващият път поне съм сигурен, че ще вдигнем ниво, ще имаме нов касиер, ще си разширим магазинът задължително. Като единственият минус това да си разширя магазина, и ако нямам достатъчно приходи, че реално просто ще го разширя и няма да мога да добавя нови продукти. Затова по-скоро ще събера малко повече пари, ще дигна някое друго ниво и следващият път ще направим и двете. Ще разширим, ще добавим нов касиер и ще добавим още продукти. И това изглежда, че е нашият последен клиент. Да. Не виждам други, които биха дошли като гледам. Топ. Между другото, тези улични лампи светят точно толкова, колкото и тези в България. Буквално карам по улицата и лампите се виждат толкова слабо, че... ужас. О, този приятел може и случайно да набие един ляв завой. Не. Какво безобразие само. Тос пък при мен дойде лошия. Айде.
Бум, готови сме за този ден. Приключваме и всичко е чудесно. Така, до тук ще приключваме с този епизод, хора. Надявам се да ви е харесал. Следващият епизод, както ви казах, разширяваме, добавяме нов работник и взимаме още нови продукти. Ако ви е харесал, искате още на играта, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре. И така, хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.